Здравейте, хора! Това е кадър с мене за първи път правя кадър, да, както знаете. Казвам се Ванина и вече преподавам за вас. Значи, няма да ви преподавам, вай колко съм зле. Ще ви покажа моите нови ролери. Научих се да карам с тях, знаете ли колко я карам. Някой ден ще ви покажа като снимам. Бум! Ето ги! Това е един ролер. Даже мога да ви кажа как игра в тях, да скача на тях. И това е другия с пиратчика има. Едни и същи са, разбира се. Много са яки. На мен са ми любими. Ето го и моят телефон. Аз нямам с набаба. И ще ви покажа как карах, защото тук имам такива снимки. Да. За да ги разкараме, обърках се, добре. Сега ще намеря клипче. Карахме, защото с моя приятелка. И трябваше да снимаме, чакайте, да го спра специално на пауза за вас. Чакайте. Сега говориме, обръщам. Значи да знаете, че ако чувате някакви такива шумове, това е, защото говориме. Ето, сега пускам. Моята приятелка се казва Жени. Ето ви така карам. И става. Според вас, пишете в коментарите според вас дали карам добре и приятелката моята приятелка дали кара добре. Според мен Жани кара по-добре. Да, това. Сега идвам. Хора, буквално спрях за малко, защото баба дойде. И тук чакахме да се довършим клипчето. И малко ще върна, защото тук точно се прибих. Вижте. Жени докато кара. Чакай малко. Чакайте да върна. Още даже. Гледайте и тук как се прибивам брутално. Стъпвам буквално накриво и това е Габи, бяхме с нея, тя също ми е приятелка. Значи бяхме с тя отбор. И аз тогава се прибивам и всички идват. Останете за втора част. Чао, чао!